Бабе! Хайде, бабе! Оно без дом не може да снимат цела. Близо е, няма как да се снима. Отваряй. Снимаш ли? Бабо? Отваряй, отваряй. Ще правиш ли клип? Да, в момента правя клип. Отваряй, отваряй. Верно си, ами че да легне ме. Ето гледай да си видя. Там просто Нели! Не, тук има нещо важно. Я обърни да видим. Лека, спокойно. Обърни да видим. Можеш ли да четеш? Чети да чуем да. Честит имен ден, Никол! По-високо. Честит имен ден, Никол! Бог да те закриля винаги! Бъди здрава и много щастлива! Усмихвай се! Винаги се усмихвай! Който... Дали не ти разчитам? Усмихнато лице, топли сърцето... Сърцата ми. Искаш ли аз да ти го сърцата ми. чета? Ама не му разчитам, аз много ръкописно Айде, пише. денът него си го прочита. Аз също мога да го прочета. От начало. Он не вижда. Готово. Тихо, айде. Честит имен ден, Никол. Бог да те закриля винаги. Бъди здрава и много щастлива. Усмихвай се. Винаги се усмихвай. Твоето усмихнато лице топли сърцата ни. Радвай се. Мечтай. Върви смело напред. Ти си благословение за нас. Господа те закрила с милостта си. Всяко твое желание нека се превърне в реалност. Обичам те. От баба и дядо. Браво. Това сама си го избра. Една сама си избра. Една сама и това. Иди при Нема. Гледай, като... Това на кирка ми. Иди до Нема като някой такова разбойничко. И това на кирка ми. Дивай си побари мандри. Готово.